Всичко са хора съм програмирали, не искаш играм магия рампаге на град, някакви такива. Преди един ден изтеглих. Пак играх. Един герой. Ще направим друг. За ще първият такъв як човек. И започваме. Излезте за тези звуци пред микрофон лига. Ай тук. Още нямам оръжие. Играл съм първо ниво, парича. Аре бе, пак взима. Събаряме глупости. Така играе аркадно. Мисля, че е аркадно. Не то. Аз ако почна ще е добре. Тя е аркадна, де. А така мани. И е зомбари. Абре бе, тук има зомбара. Как да го унищожа, пък аз нямам оръжие. Ай, стой тук. Аре бе, ще уби. Сега тук ще ми отворя честа. Тук, ще И ще ми скача. дадат острие. Така, ще свърши. Първо. Аре бе, кик. Аре бе. Отваря го. За оръжие. Аз съм щастлив, бегай бе. Искам да ни говориш. Повече искам да забия. Просто умря. Ай, дай бе. Почто ма хапе. Позави се бе. Това да ще попаде. Лятото превърта. Това е виж провал. Пълна лъжа. Дали ще умра? Сега гледайте. Зомби! Ще прокарам Как? една дупка през сърцето, която вярваме в любовта. Ще го откъсна сърцето. Окей, това малко странно беше. Второ ниво. Да видим как се справим. Аре бе, защо не го отцелих отдалеч? Аре бе, на мен ще се мериш. Без мен Аре ще правите, нали Кенев. Ти разкървят цялото сърце. Да Ай, направих. закато. Пак ли този, бе? Остана и това заболята главата. Не бе, ще помогна. Ще откъсна сърцето е. А сега ще ме отворя съндък. Гледа тази Може ли съм майче да събера да като говориш на отбе? И ти дам меч, който са ми го сложили. Айде. Убиха Ега ме. от мен. Аре бе! Набих се на шиповете най-тапарски човек съм. Тапанарски. Да, yes. Стилве! Какито зомби. То не е било злите. Мун. Както знаете, Мун е луна. И... Айде. Аз съм Викална. Аз съм най-добрия магиосник. И от сега още не съм Де? аз магиосник ли съм? Аз съм мечоносец. Горките, зомбита, да не се... Благодаря за мънито. Благодаря за целувката на миришена. Война. Мале. Ай, Иначе да го взема. На Дай, второ Леви, давай ниво. го. Минах второ ниво. Леви ще умре. Да видим. Трето. Драматичен глас. Драматичния ми глас. Как ще мине? Това беше най-странният глас, който съм изваждал. О, аз съм ме слушал.
Аз съм неразрушим. Аз съм Аз имам 200. бик. Колко имаш? Аз съм голям. И ако се чудите за сървър, може да търсите интересен сървър, който го направи. Кой да бъде? Разбира се, вашия любим Газар. Как беше? Забравих как му име. Как да звиги? Забия напред. О, чук. Тя си има повече. Поза. Ти тък му се взех в стрим. Не мога да се Оже. Войко, ладра! Чегара. Най-тъпото е, че може да се равнява един с друга на едно такова нещо. Къде е първи? И чакай го той да ги вземе всичките. Какво взех, бе? Там нещо има. Най-безсмислено. Анна! Така, фанах ли те, бе? Усещам, че ще би, бай. Аре, бе, ще пием мръсния сок. Potions! Запалих се батите панарас. Аре, бе, тъп съм! Гризна ма зомбито. Ще ма гризиш ли, бе? Да, гризна аз. Идвай, пидераш, че и бей го. Айде, ще изпутам теб. Да не ми пречиш. Ето готов. Газа да го ударя. Ще ме отсилиш. Ще смачкам физиономиката. О, да. Това беше най-тъпия мечоносец съм. Не усещам, бе. Мечоносец. Значи ще го щупя. Не, бе. Оже, макарон. Аре, бе. Макарон. О, не, бе, тъпанар съм. Аре, бе, продължи. Заради мен. Абе, аз съм най-керливото нещо. Колкото него. Аре, бе, дръпни се малко. Аре, бе. Съм най-керливото нещо. Диамант. Май. Оп. Бе, ще падна. Зомби, където мириш на малко. Хилки, аз ще крада хилки. Ай, това този път хил е мой. Аз как нарочно да умра. Вау, една полшенка. Бе. Реве, тук нещо няма ли? Добре, ще тук се цъка с една така брадичка. Да. Ето. Ето, отваря, като ето тук натиснем. Та има ли нещо? Не. Ай, ги пам. Куча, една сова. Бих си оттам, макаре. Аз летя! И това беше само с това. И минах следващото ниво. Здравей, селянин грозен. Кой ще ми продадеш ти? Нищо ето такова няма да ми продадеш, нали? Ето и ще ми продадеш ли, селянин? Ти няма да ми продадеш нещо. Разбирам те, селянинко. Аз тръгвам. Ти не струваш. Ще му отваряш съндъците. Ако ви харесва тази поредица, може да лайкнете клипа или да се абонирате за мен. Или най-различно и най-нормално просто напишете някакъв коментар. Благодаря за мънито.
Само някакъв кинг ми пише, някакъв цар. Аре, Кафе, той е цар. сянката ама Да, искам да дойдеш при мен. Хак! Искам да взема малко мъни, ако не възразяваш. Или аз мисля само за парите, защото искам да си купя едно модерно нещо, където ти не го разбираш. А така, благодаря! Ама, сега ми трябва помощ от теб. Да, точно тъй. Аре, така. Аре, мислех, че ще му го убия от мен, ама ти не струваш. Пусна го. Да бе, да, убий го. Ти не помагаш. Кове. Аре, какви зомби ще се отвори? Това ми е нормално. Това ми е най-нормален въпрос. Ей той. Точно ето той. Зомби, чакай. Ако скоча, от тук. Ето така направя. Ето така. Ето. Става. Кава, не се скилва толкова е. Ще ми се правиш. Да, има един кинг. Ако не знаете, хора. Това е на глава. Една тъпа глава. Той го изби с лута. Пръчка! Йока, Пръчка. Ела, бе! Кой е? Чакай, бе. Пръчка 7 на тър. И го прави тая пръчка. Магия. Аз съм оръженосец и магиосник. Това бил жестко. Значи. Айде. Мания. Аз ще тръгам, бай. Добре, ще лутнах. Бе, намай. Не ли, бе? Айде, бе, падай. Искам да падна с теб. Айде да ги убиваме там, че не ще напреда. Гълъб. Ще ме убият! Мале, убиха, Там ще му говори пак. Аз ако не искам. Айде, бе, искам да тръгна. Така. Той така виги. После ще... И това беше за този клип. Надявам се харесал. Като така, абонирайте се мен, който аз и сега казах. И чакайте. И ще се видим следващия път. Само да го видите героя ми. Ето го 18. Опа, да избягам. И аз минах. И това ще бъде за този клип. Надявам се харесал, който така абонирайте се за мен. И ще се видим друг път. В следващия клип, ако е така, абонирайте се за мен. За втори път го казвам. И бай! Бай!